Аз навлизам във въведението, което при него е... първата част от него е Златарски, е нарекал славяно-византийски отношения на полуострова до средата на 7 век. И тук виждаме едни разграничения, без които от тогава никой не минава. Затова, че към края на 5 век, значи 400 дни, така, славяните се делят на два клона, западен славини и източен анти. Това са славяните. И от началото на 6 век започват чести нахлувания в румейските провинции на полуострова в началото на 6 век, значи преди Юстиния. Тоест, според него, преди 500-та година, ние не можем да говорим за славяни християни. Преди 500-та година, според Златарски, казвам, да. Тоест, някой, че тогава започват славянските нахлувания. Може и да е прав така, сега да кажа, в масов тип, но преди това ги има. Да. Да. Това. И тук вече започва размисъла за политиката на византийския монарх, за това какво прави той с атакуващите империята варвари. Далеч не винаги е лесно да се сражаваш с тях. И той казва, Юстиниан Водоседната политика привлича някои варвари на своя страна и с тях на помощ отблъсква съплеменниците им. Като това на първо място трябва да е ставало с най-обикновен набор на войници за византийската армия. Нали? Наемници, нищо повече. Той се обръща, ясно е, че това ще се плати, има известни привилегии, добри възможности, както цялата римска история, в крайна сметка, нали, се е показала, че винаги могат да се набират войници от най-различни етноси. Нали? Римската армия винаги е разполагала с всякакви войници, германци, испанци и прочее. Така се прави през 6 век. Значи той набира войници на едната от една страна. От друга страна, друга мярка, трябва да се строят крепостите по Дунавската линия, да се поддържа така начинът Дунавски лимес, Дунавската граница, да не се позволява на невизантийците да преминават реката. Но това не стига. И той казва, след това той постави две линии на укрепления навътре. Значи едно е да укрепиш Дунав, след това нали, имаш определен начин да укрепяваш вътре и сушата и да ги задържаш и там. Разбира се, това не е достатъчно и затова казва, той понякога се обръща по време на своето управление към тюркското племе Авари, което да му съдейства срещу славяните или срещу някои други. Сега тук въпросът за тюрките. Всъщност в текста на Златарски ние винаги виждаме думата турци. Винаги без изключение. Да, това е известен проблем за преподавателите по история. И аз мога да посоча примерно моя учител по история Георги Бакалов, известен български византинист, точно когато преподаваше в гимназията в 9-ти клас, се колебаеше по този въпрос и казваше, те се наричат понякога турци, имайки преди да разбира се на първо място книгата на Васил Златарски, но аз мислявам, че може би е хубаво да ги наричаме тюрки, за да правим разлика. Така че той, и аз съм съгласен с него, защото една дума трябва да значи две неща, особено става въпрос за история. Има ли причина Златарски да използва турци? Ами той е просто виждайки във гръцкия текст думата туркои, защото наистина това пише, а пък турко си до ден днешен на гръцки значи турчин, той не е видял причина да не ги нарече турци. Обаче някой се колеба. Аз, например, също смятам, че трябва да се прави разлика между авари и турците, които не добре познаваме, но днешните, как му да бъдат едно и също. По-добре да потърсим нещо общо, ще да ги начнем всички тюрки и после да ги разучаваме, на което Златарски прочит не прави. Си говорим право за турци. Сега за славянските нахлувания се изреждат години и се дават, разбира се, източници. Има славянско нахлуване вече след Юстиниан, 581 година, обсадена Солун през 580-те, през 609 година огромно нападение от страна на славяните при император узурпатора Фока. Един само Солун бил пощаден, както пише Йоан Никил. 626 година обсажда Цариград заедно с авари и перси с
съвсем ясно определената цел да унищожат Лиса. Става въпрос, да се това е един от тия моменти, в които трябва да си даваме сметка понякога колко са недостоверни в един определен смисъл византийските извори, защото някои неща не звучат сериозно. Например, нали, тази морска обсада на Константинопол с лодки еднодръвки, както и на такива глобални цели, като унищожение на Константинопол с някакви армии от хора, които не могат да населят вероятно един или два квартала на града. Някои не звучат... И ме, ние тия неща не ги знаем. Ние имаме само това. Това е виждането, според Болотов. Той е убеден в тази истина. Тези хора са дошли настървени под стените на Константинопол с едничката цел да го унищожат. Това, че Константинопол, ние знаем колко добре е бил укрепен и при какви тежки обсади е устоял, е друг въпрос. Макар че, ако трябва да пребягаме през историята, нали, четвърти кръстоносен поход, който пръв превзема, не е бил чак толкова свърх многоброя. А успява да влезе. Да, но този град винаги се превзема отвътре, както е ставало и с... Значи, тези хора много... Да. Нали, съгласен съм, че ние трябва винаги да си представяме, нали, че тези хора имат определена точка, но пак трябва да се върнем на определението на Болотов, да внимаваме, защото ни става опасно да имаме доверие на тези хора, които са били убедени в тази истина. Да, да, така, нали? Просто това формира нашата гледна точка. Много често си мислим, като ни се преподава история в училище, че едва ли не българите, като отидат да обсаждат Константинопол, те се изправят винаги византийската империя пред някаква екзистенциална заплаха да унищожат. Едва ли не. И това ни създава на нас несъразмерено усещане за историята въобще, нали, за значимостта на някакви събития, за причините, поради за мотивациите на някой лидер да обсажда Константинопол. Защото обикновено някой, като отива да обсажда Константинопол, той иска определени неща. Той има някакви искания, концесии, които да получи, дали да получи някакъв откуп, дали да получи някакво политическо признание, дали да получи нещо. Никога, нали, много... Никой не е отивал с идеята, че това е... Губини са тук мащаба на... Защо? На когато и турския султан влиза, той с каква идея влиза? Да го превземе. Ами да, ми тези хора, значи, пак да се върнем все пак личностното усещане, човека е съблазнимо същество и се съблазнява от величието на този град. Така че хората, които са били под портите му, българите включително, са били съблазнени да ходят по улиците на този град. Аз бих, понеже става дума за съблазняване, аз помисля, че ще кажеш друго, тогава ще го кажа аз. Четящият историята се съблазнява от величието на големите исторически субекти. Тоест, за нас е мъчно да повярваме, четейки историята, макар че то е точно така, че Рим е бил превзет от някакви си гали. Превзет и фактически разрушено, унищожено, след това галите просто си отиш. И, нали, Рим продължил да съществува. И достатъчно други такива примери. Ами, и сега по момента, когато те са го презели, той е бил да. Селище с... Какво да кажем за Рим през 5 век с цялата си великолепна история, която е бил превземан, грубо казано, от кого ли не. Да. Нали, пристигат готи, пристигат вандали, пристигат накрая войските на Одоака, просто премахват този град като столица на империя и си основават своето кралство. И за нас всичко това изглежда чудновато. Кои са тези неизвестни племена, които идват, превземат Рим и слагат край на Римската империя. Просто нещата стават така. Тоест, понякога искам да кажа, поради голямата си историческа тежест и престиж, някаква държава и някаква армия включително се оказват на цене, на което го виждам и днес. Има днес няма надценени армии. И държава. Просто... Ние, например, недоумяваме как така славяните, българите и много други правят каквото си искат и с Балканския Хемуски полуостров. Но изглежда го точно така. Преминават Дунав, извършват грабежи, стигат до Солун, стигат до Тесалия, стигат до Термопилите, както каза един от изумите. И ще пак се връщат, няма кой да ги спре. Анастасий, император Анастасий, прави стена. Нали? Това се прави от отчаяние, защото това армия не може да се прави, не е достатъчно, значи тя е историческа. И на Херсонес също е построена стена, за която точно пише подробно, когато разказва за идването на Потригурите и за Верган.
Ние винаги си представяме, че римската армия, нали, равната на нея византийска, която я наследява, трябва да бъде във всяко отношение да превъзхожда всякакви други, които се мяркат там, но може би това не е точно така. А просто византийската държава имала други проблеми. Първо, изключително амбициозното си разположение там, където е разположено, което има много позитиви, има ужасно много слабости. Ужасно широките си граници, воденето паралелно на войни на много фронтове, почти през цялото време. И най-вече тя, както много пример за модерни държави, които са надценени, те са надценени често не защото не разполагат наистина с огромни ресурси и с огромна сила, а просто защото те стават жертва на собственото си благополучие, на собствения си огромен успех. И в техните столици има елити, които изхабяват огромната част от времето и енергията на тая държава в фракционизъм, между особици, в византийската история, тая през цялото време. Тя огромната част от енергията на това общество, нали, отива в разпределение. А има ли такива, които така не е? Ами, според мен, аз просто казвам, че колкото няма такива. Колкото по-силна и голяма става една държава, в случая римската, толкова по-голяма част всъщност от нейната енергия, от нейната жизненост отива, е изразходена вътре в борба за власт и в междуособици. И с това, нали, най-правилно си обясняваме такива масивни пробиви по границите от някакви хора, дошли от Средна Азия, на коне без стремена, и са дошли и са помери римския гарнизон. Да, освен това, по това време, не знам, златарски, не успях да стигна до там, наблегнах на Болотов повече. Дали се коментират чумните епидемии, които унищожават и се получава една смяна почти на населението след 6 век на Константинопол, т.е. от римско време населението е толкова, че към 6 век ги населват наново с хора от днешна Гърция, така да се каже, а старите така изчезват. Просто така има историци, които посочват как просто е било сменено населението на града. Чумните епидемии също са слабост на високо урбанизирани общества. Значи, те отново стават жертва на своите цивилизованост до някъде, защото няма чумни епидемии сред племената. Това е един въпрос, просто племената малко пишат, може би, за това. Аз не вярвам това, чумата, нали, да се избира... Има феномен на града, няма чума в степта. Чумата е буквално свързана с там, където има прокарана римска канализация, където има течаща вода. И все пак, когато тръгне, ние знаем от по-ново време, чумите, които са 19 век, си ги има и по селата, дори включително в България, нали, след освобождението имаме такива случаи, където има села, където има чуми, които са изолирани, а са си на село. Да, и те е свързани с там, това ще има кладенец. Обикновено това, което се е правило, това даже го има описано в разказ на един Пелин, не мога да се целият казус там беше, младите да обедят старите, че просто трябва да се затвори герана за известно време, да стане да пият вода от там. Но мисълта ми е, това е, нали, определен тип болести и слабости са просто част от формата на битие на това общество, на неговата степен на цивилизованост. Бе, човека не може да живее отделен на отделни къщички, дори в селата, когато тръгне такава тежка болест, не мисля, че пораженията са много по-малки. Аз тук забелязвам нещо, което ми направи известно впечатление. Ираклий се договаря с неведнъж споменатия Франк Дагоберт в 629 година. Този, на който му е приписано коварно убийство на хората на един от побратовите синове. Но той се договаря с него и вследствие на този договор се съгласява да приеме на територията на империята хърватите и сърбите. Хърватите и сърбите се появяват на територията на 629-та, 50 години преди българите. Един факт, който би могло да се споменава. Борба на Констанс II, 658 година, специално срещу славяните, специален поход срещу славяните, срещу областта наречена Славиня, западно от Струма по течението на Варта. Явно е имало вече големи маси от славяни по течението на Вардар, с които
Констанс е сметнал, че трябва да се справи и се казва, че ги победил и отвел много хора в пропуста, пише в текста.